Беше ли повдигнат от президента въпроса за европредседателството, за предложението за Деница Златева, защото тя все пак е министър от служебния кабинет, излъчен от него? И защо отказвате тя да продължи тази си работа? И намирате ли за удачно това, че човек като Гергов каза, че това, което се случи миналата седмица, активно мероприятие срещу новия кабинет Борисов? На втория въпрос не споделям подобна оценка, която е изразил господин Гергов. На първия. Не е повдиган въпроса за участието на Деница Златева в кабинет на Бойко Борисов. Отказваме, защото за нас това също е принципен политически въпрос. Ние имаме политическо решение на нашите органи в партията, че няма да участваме в голяма коалиция заради различията в нашите програми. Да не участваш в голяма коалиция означава и включително да не участваш персонално чрез членове на Българската социалистическа партия, а Деница е и член на ръководството на партията. Това обаче не означава, че по важни теми за председателството в Народното събрание ще дадем своята подкрепа, така че да се гарантира успеха му за България. Не смятам, че БСП ще се разцепи от това. Решението е взето на Национален съвет, чрез подадената оставка на господин Георги Гергов и за нас този въпрос е приключен.